Чувствам се добре. Живея с семейството си, с децата, занимавам се с тях. Проблемите ми са свързани с да изпрата дъщеря ми на училище, да я посрещна и да прата някъде на занимания. В общи линии интереса ми към футбола не е спрян, независимо, че не съм в кадър, както казват хората. Не съм човек, който в момента може да носи някаква отговорност, но следа всички и развитие, и интересни събития, и мачове, които се предават. Интересът ми не е спаднал. А липса ли ви играта? Липса ли това да бъдете треньор на някой отбор? Самия факт, че ви споменавам неща около футбола, говоря, че не се чувствам така, както много хора го желаят или мислят. Съм изтъркан, овехтял, загубил интерес. Интересът при мен за футбола не може да и до последния ми ден от живота ще бъде така, както аз го чувствам, как искам да реализирам нещо, което винаги съществува в главата, независимо какво гледам в теоретически план. Съда, а и не случайно, постоянно си възобновявам лиценза. Тази година в Германия, юли месец, отново бях на този международния конгрес. Така че следвам всички новости във футбол. Тоест, напълно е логично Георги Василев отново да бъде треньор на някой отбор, стига да имате покана. Не е задължително. Това е въпрос вече на конкретни желания, интерес. Сега вече президентите имат други някакви насочвания към други хора. Не е добре това, че треньори, които имат доста богат вече и опит, не са се провалили, не са загубили стойност, така да се каже. Напротив, натрупали си доста повече опит, доста повече качество, спокойствие, увереност, търпение и, разбира се, компетентност просто остават в миманс. Има ли интерес в момента към вас? Получавали ли сте оферти да водите някоя? Скоро не. Скоро не. Вие за последно бяхте в Етър? Етър, това е последното. До края на миналата година. До 1 януари всъщност от тази година. Именно уточнение. Аз завърших и когато последния ми ден напуснах отбора, аз бях на първо място. Ги оставих на първо място. С този отбор, всъщност, от този отбор почти няма човек. Може би Скерлев сега играе. От вчерашния състав, примерно. Когато аз бях, играхме с един състав и въпреки всичко бяхме първи, въпреки че имах желание да привлека. Но по една или друга причина не ставаше. Докато след моето напускане веднага бяха привлечени най-напред 7, след това още мисля, че още 7-8 човека и съвсем нов отбор са. Скерлев от вчерашния отбор е единственият, който беше при мен от миналата година. А обиден ли сте на някой в Етър за това, че... На Етър аз не мога да съм обиден. Аз Етър си го обичам и Етър е на душата ми. От Етър съм и като футболист, имам много голям стаж, 9 години футболист съм бил в този отбор, и като треньор доста години изкарах тук. Първите ми големи успехи са свързани с този отбор. Създал съм си тук така приоритет като условие за живот. Наблюдавахте ли матча Етър и Левски вчера? Вашия коментар за него. Защо Етър не успя да измъкне нещо от сините? Гледах го. Може би трябва да направя едно сравнение веднага с матча по-миналата седмица с ЦСКА. Това бяха два различни по начин на изиграване двубоя. Ако в ЦСКА имаше свобода на действие в средата на терена на футболистите от Етър, вчера такава възможност не получих. Левски беше много така концентриран в неутрализирането на игровите действия на Етър. Много по-рационално играха.
целенасочено, търсейки успеха, независимо какъв ще бъде резултата. Важното за тях беше победата и те я постигнаха. Мисля, че кой знае какви голови положения Левски нямаше вчера, но на Етан почти му беше позволено да стига в рамките на постъпите на вратата. Много стабилна игра в защита на Левски с двамата централни защитници най-вече. Единият даже беше голмайстора, който вече е въпрос, който Левски сигурно си го задава. Но напред и те имат доста проблеми, но базата, условията, началния им подход е ясен. Новият тренер иска да наложи да се започне от А и Б, там където аз съм също привърженик на този вариант. Преди всичко трябва да осигуриш стабилност, оттам нататък да търсиш развитие в другите фази на игра. Когато имаш точките, когато имаш резултата, независимо как е постигнат, полека-лека започва да се гради и това самочувствие и игрови потенциал, който може да се разкрие по-свободно, по-разкрепостено. Сам направихте паралел между мачовете на Етър с ЦСКА София с Левски. Сега пък предстои матч в събота между тези два отбора. Кой от двата ви се вижда по-силен към момента и има ли фаворит в този двубой? Ами до матча с Етър мислех, че ЦСКА има голямо предимство. Защото аз ги следа от дълго време. Понрави ми се играта. Играеха много стабилно, също много стабилна защита. Средна линия изпъстрена с добри футболисти, умеещи да играят. И напред футболисти, които са специфични за нашия футбол, по-различни, могат да решат нестандартно ситуацията. Но след този матч добих друго впечатление, че прекалено се разчита на един човек. Фернандо Каранга. Да. Всичко е насочено към него, стандартизира се играта им, стават уязвими тогава с много центриране, с много флангови така отигравания. Нещо, което се потвърди и вчерашния матч с Пирин. Той стил, който прилагате, е лесно разгадаем и мисля, че отборите бързо се ориентират, за да им противодействат. А и създават с Етър, например, имаше доста условия и свобода за атаки, за организация. Много по-свободно се играеш, отколкото вчера. С Левски беха те доста точно и конкретно беха подходили в неутрализирането на евентуално игрови превес в средата на терена от страна на Етър. Един отбор е воден от чужденец в лицето на Делио Роси, други от Ставен Белчев. Може ли точно там да се реши предстоящия матч? Първо, те много добре се знаят вече един друг. Моята мисъл е примерно в този отбор, че ЦСКА ще има къде предимство. Ще има предимство, че Левски няма си позволи лукса да играе толкова затворено и защитно, както се играе срещу този отбор в последните матчове. Особено вчерашния матч с Пирин. Да затворят пространствата, да ги ограничат, да наситат зоните пред вратата и единственото решение е да търсят центрирането. Те нямат ЦСКА, нямат играчите. Всъщност те ги имат, но не могат да го направят това, което го прави Разград, да кажем. Къси, бързи отигравания, които слагат в шах, независимо от разположението, защитата с такива отсечни, остри излизане, които матират такъв подход. ЦСКА ограничава се в този момент на прекалено такива стандартни развития на атаката. Но аз мисля, че с Левски това няма да стане. Левски отбор, който има също самочувствие, по всяка вероятно ще прибегне към конкретно, защото те това вече оформят като стил, поведение в защита. Отделят голямо значение вече на този факт. Неутрализират тая възможност, свобода да действа противника, да добива самочувствие в разиграването на топката. А това е притесняващо. Там ще насочат удара. Докато Левски също не е кой знае колко мощен и интересен в атака.
трудно търсят също пътища към вратата, много, много трудно. Но те търсят сега рационалния път. Верния за тех, според реалистичния, според техните качества на този отбор, какво притежават. Сблъсък, който на мене все ми се струва, че ще бъде много битка, много така двубой в, и край на краища без много голове. В момента треньорът на Левски Делио Роси е обвиняван за това, че отбора играе прекалено защитно, че създава малко положение, но пък побеждава. Справедливи ли са тези обвинения според вас? За мен не са справедливи, защото той върви стъпка по стъпка. Той, аз преди малко ви казах, той иска първо да създаде самочувствието на този отбор с резултата и класирането. Да не губи, да печели дори и по този начин, с малко голови положения, с повече рационалност. Оттам нататък, като набере точка, достатъчно точков актив, естествено, че отбора ще потърси и друго развитие. Но сега дълги години Левски се живее с... започва по-точно първенството с мерака и амбицията. Не, сега ние ставаме, няма кой да ни спре, ние ставаме шампиони. Подценяват Левски от край време, последните години подценяват този факт, че футбол е игра в две фази. Защита и нападение. И че прекалено ние сме Левски, че трябва да съображават другите отбори с нас и дават свобода на другите отбори да играят. А тук вече се вижда съвсем друг почерк. Така че те да си го обвиняват. Човека, той да си бие, те да си го обвиняват и той ще е доволен. И публиката, въпреки че го обвинява, ще са доволен. Точният човек за ЦСКА ли пък е Стамен Белчев, тъй като и към него има обвинение, че няма харизмата на голям треньор и така нататък, но пък и при него отбора побеждава си включение на последните два мача. Никой не се е родил Херера или Мауриньо. Всеки върви по някакъв път, гради авторитет, създава така и собствено, и самочувствие на хората, които работят с него. Белчев мисля, че извършва един добър път като треньор в ЦСКА. Сега от първите сътресения не може веднага човек да прави генерални изводи за него и да го отрече. Това си е вече въпрос на ръководството, което най-добре може да оцени неговите качества. А ще се отразят ли на отбора тези две поредни равенства в първенството? При все, че при това отбора имаше навързал няколко поредни победи и беше дори на върха в класирането. Аз само такова заключение мога да направя, че ЦСКА в този си вариант, който играе сега, трудно ще може да се пребори с Разград. А и тия мачове подсказват, че отбора не е на това ниво, което може да бъде конкурентно способен. Тоест, има ли кой да спре Лудогорец според вас в момента в България? Мисля, че и тази година няма кой да ги спре. Имат изборът на много класни футболисти, на един стил, който те го играят вече дълги години. Самочувствие голямо, което им и сега участието в Лига Европа. Имат индивидуалисти, които аз, между другото, мога ви кажа, че такъв гол, който вкара с Марселино, редко съм виждал. С такава парабола и с такова падане, много редко мога да видиш такъв гол. Невероятен гол. Това е признак на класа. Да, класа. Това не може всеки да ритне така и да влезе.